Ето, мамо, много те обичам. Така. Сега. 3, 2, 1 и на едно. Нали? На едно или на след едно? След едно е 0. Добре, Свилен, на колко скача? 3, 2, 1. На едно пускаме, добре. Добре, айде нагласете задниците, такива. Чакай, аз ще фана даже по-ниско, така да имам. Готови ли сте? Да. Работиме. Фиксирам. 3, 2, 1. Давай! Умрям за разврат! Тука съм! Нема да ме изгубиш! И... Тарарарау! Тарарарау! Здравей на камерата, Стиляна! Къде си, бе? Гледай го това. High five.